БГ Радио. Уважаеми учители и ученици, учебният час започва. Так му започва. Не си спуснал шоуто. Хайде да ви раздадем из хаоса. Нашия хаос. Слушай ме, ако направим шрифта по-голям, ще изглежда много по-добре. Това да не че заглавя на таблоид. Ние не сме сутрешен вестник. А тук понякога се случват истинските битки. Визия срещу още визия. А на мен ми казаха, че тук е спокойно творческо пространство. Аз отговарям за дизайна и смятам, че доброто съдържание се нуждае от още по-добра опаковка. Уважаеми учители и ученици, учебният час завърши. Здравейте! Кога има среща? След часовете толкова в радиото. Добре, ще се видим. Радиото е гласът на нашето училище, то вестникът е паметта. И двете са сърцето. Виж, единия статията. Вестник Златаров е създаден през 2011 година от клуб Млад журналист към езикова гимназия професор доктор Асен Златаров под ръководството на госпожа Светлана Костадинова, помощник директор на гимназията. Още от самото начало той събира историите на нашето училище, написани от ученици за ученици. През 2016 година започва нов етап с госпожа Диана Бонева, учител по български език и литература, която ни учи как да пишем заглавия, да разказваме новини и да работим като истински журналисти. Днес вестникът продължава традицията под ръководството на госпожа Диана Иванова. И макар да остава на видно място в фоайето, истинският му живот вече е в социалните мрежи. От хартията до екрана, Златаров е нашата история, разказана от нас самите. Нека продължим нашата обиколка. Идеални сте, так му щяхме да ви търсим. Хайде към студиото. Аз пак ли закъснях? Само едно интро и 3 кадъра. Почти стигнахме. Чакайте, а не трябва ли да кажем нещо за нашите рубрики? Кажете, подари роза ми е любима. Нашите рубрики, защото сме повече от радио. The Balkan Files, криминалната ни рубрика на английски, в която се гмуркаме в тъмните и мистериозни кътчета на Балканите. От неразкрити убийства до смразяващи истории за изчезнали хора. Ученици изследват, разказват и анализират. Слушай внимателно. Може да откриеш нещо, което другите са пропуснали. Sounds from the Basement. Музиката е за всички. Точно както радиото. Всяка седмица подбираме плейлисти, посветени на тема, емоция или дори ден от седмицата.
От джаз до рок, от хип-хоп до класика, тук звучиш и ти. Тематично, селектирано, направено с вкус. Подари роза. Нашата най-розова традиция вече 3-та година. На 14 февруари ученици могат да изпратят анонимно или не толкова роза с послание до приятел, съученик или учител. Тази година беше с благотворителна цел и отново доказахме, че обичта променя. Ако си мислите, че правим само подкаст, не сте ни слушали внимателно. Здравейте! Според мен училищният вестник и училищното радио имат голямо отражение върху атмосферата в училище и върху училищния живот като цяло. Всъщност аз не знаех, но има доста ученици, бивши и настоящи, които следят подкаста на училищното ЕГ радио в YouTube и гледат редовно предаванията. А освен това, чрез училищния вестник всички новини, които са свързани с нашето училище, достигат до широката аудитория не само в нашия град, но и в цялата страна, пък и извън страната, защото много наши бивши възпитаници, които живеят извън страната, следят новините в езикова гимназия, като редовно четат за тях в нашия училищен вестник. Така че е от голямо значение да продължи да се развива и да съществува в езикова гимназия, училищното радио и училищния вестник. И тук е място да поздравя екипа на училището ЕГ радио и да им пожелая успех. Сигурен съм, че много от тях ще намерят своя верен път в живота, чрез опита, който ще придобият в нашето училищно ЕГ радио. Аз знам къде е този кабел. Май. Ще трябва да го направим така. Добре. Готови ли сте? Нивото ми е перфектно, можем да започваме. Здравейте, ние сме ЕГ Радио. И това е само началото. Всеки от нас е глас. Заедно ставаме ЕГ Радио! Това е нашият екип. Различни, шумни, смешни, но правим нещо истинско. От сърце. ЕГ Радио.